отдалечено Лас Вегас си говорим с балансиращият с кучета, журналист Кристиан Стойнев. Разкажи ми, Крис, моля ти се за твоите срещи с Хауърд Стърн, култов радиоводещ, шоумен в Америка. Говорили ли сте си с него? Да, когато си в тези шоута като America's Got Talent, там с журито няма много говорене вънка от когато работиш и когато те ти дават какво мислят за твоя номер и такива работи, защото не искат цено той да стане добре пратил с мен и да ме помогне на шоуто или нещо така. Това се казва, слушай сега, да няма шурубаджанащина. Това е термина. И те разбирам напълно. Добре. А разкажи ми за този номер с пръста, това ли е твоят коронен номер? Там много репетиция и много време и все едно хубавото за този трик е както такова не се вижда много. И то затова мислим, че даже нашия номер си скучито, затова тук е станал някакъв номер голем и хора го познават, защото не се вижда много. Значи когато хора го виждат, сега знаят, че смения. И то това е хубавото за нашия номер, че е различно. То има много хора, дето правят номера си с кучета, има много хора, дето правят стойки, ама няма много номера, дето правят двата. Разкажи ми за кучетата и защо си избрал чихуахуа? Може заради това, че са лесно, могат да се дресират лесно или защото много ти харесва като порода? Ние, щом пътувахме си в цирка, ние искахме едно куче, дето е малък, дето може да пътува с нас. И в началото беше за да е като, не знам как се казва, пет. Companion с нас. Домашен любимец, да. Да. И взехме с Куби, разбира се, искахме да го учиме как да седи, такива лесни неща. И оттам номера почна да става което беше. Помалко, помалко един трик стана, друг трик стана, по-голем трик. И когато почна номера да върви, и беше Кристиан и с Куби, дето е чихуахуа. Иначе, когато беше време да вземем друго куче, то ако стана, си иска чихуахуа, защо да го сменяме, така мислихме. А сега с Майло може ли да ми покажете нещо? Ще балансираш ли в този труден за балансиране живот? Ще ви покажем. Добре, дай да го вземем. Майло, каме. Добре, чакай, пърси. А Майло знае ли български? Той още пробва да се учи испански. Майло, каме. А между другото, знам, че обичаш да се събличаш, когато правиш номера, така че ако искаш, заповядай. Не, ние сме в карантин сега. Сега сме като в ваканция. А, добре. Майло, къде? Колко на къде? Ето това е. Чихуахата е по-мно от котката ми, аз се депресирах малко. Виждам се, окей. Да, виждам се, нали? Виждам. Майло, къде? И сега пробваме един нов трик. Окей, хме, дай да видим, че стане. Хме. Окей, спи. Как искам да кажа дума, която започва с се и завършва на... Няма да казвам какво. И пърси го прави, да? Дай, пърси. Колко време ти отне да ги научиш на това? Това не беше много време. Това е пърси тука. Не знам ако се вижда. Чакай да видим. Окей, good boy. Пърси, може ли да вкара за тройка? Не, това е трик, дето Майло учи. А, това е Майло, извинявай. Това е Пърси тук. Стей. А, сега балансира на главата ми даже. В момента. Браво. Добре, това е. И той там си отиде в кревата вече. Еми то го домързя, той е шоуто и той си го направи. Разкажи ми за финал за твоето шоу в Лас Вегас. Колко време продължава едно твое представление? С колко души си на сцената или си сам one man show? Ние когато работим и правим нашия номер, сме само ние в сцената. И така върви това шоу. И ние напомним кой ден беше, някъде
15 или 14 от март, месеца, когато свършихме заради коронавирус. И сега никой не знае, тук чакаме и мислиме, че ще поне още един месец или два, ако най-рано да се върне шоуто, защото още трябва да се шоу... близо, да. Но виж, това пък е добър повод, ако в Лас Вегас не тръгнат веднага нещата, ти може пък да дойдеш в България и да представиш шоуто тук. И между другото, ти предполагам, знаеш много добре, но тук също имаме България Търси Талант. Еми, там ако искат да ме поканат, аз защо не? Не съм бил на България вече 10 години, сигурно. То ще е хубаво да се върнем. Еми, ето аз те каня. Не, че аз имам някакво значение, но заповядай в България Търси Талант. Еми, добре, тук сме, айде. Когато всичко се отвори пак, айде, ще отидеме. Защо не? И финален въпрос имам към теб. Първото нещо, което ще направиш, когато приключи извънредното положение? Да се бръснем. Първото нещо, не, сигурно. Защото сега поне нямаме... Не работиме, значи искаме да видим тая бърда как ще стане, дето не ми хареса много. Крис, много ти благодаря за това интервю. Радвам се, че се запознахме, макар и по скайп, макар от толкова далече. Ще се видим, вярвам, когато си дойдеш тук. Чао ти казвам. Добре, много. Айде, чао. Ей, дами и господа, това беше всичко от нас за тази вечер. Разделяме се с новината, която няма да чуете никъде. С оглед на мерките за социална дистанция, народните представители ще могат на следващите избори да се избират дистанционно и с натискането само на едно копче. Дели! Утре вечер светлият Гергьов ден ще стане още по-светъл с прекрасните Ицко Финци и Лиза Боева, Любо Дилов, Иво Ръков и Даниел Пеев. Сега казвам чао и лека вечер!